Аз съм изключително доволен от това, че българската страна, българската дипломация, българските общности зад граница успяха да артикулират какъв е проблема. Проблемът не е на настоящето, проблема не е в правото на някой да се идентифицира така, както би желал, като етнически българин, етнически македонец, македонски българин, македонски грък, влах или нещо друго. Проблемът е точно на представянето на това наследство, на споделянето на този разказ и на чрез споделяне на този разказ и на това минало да търсим сближаване, интеграция в името на една общо бъдеще. Общо бъдеще, което е и в Европа, но и общо бъдеще в Северна Америка. Мога с голяма доза на увереност да кажа, че сред ръководните органи в американските институции, губернаторите на Охайо, на Мичиган, на Илиной, законодателните събрания, представители в Конгреса, конгресмени и сенатори, ние имаме доста добро разбиране. Разбира се, затова ние трябваше и да представим, да обясним какъв е проблемът. И мислиме, че именно чрез разбирайки този проблем, ние, пояснявайки този въпрос, ние всъщност ще не само информираме американската страна, но ще помолим американската страна да, като един честен посредник, като един честен партньор да помогне за преодоляване на тези проблеми, недоразбирания и погрешни интерпретации. Днешната македонска пропаганда в Съединените щати има ли съвпадение с бившата югославска и сръбска пропаганда, които в основата си бяха антибългарски на американския континент? Значи, днес имаме един много интересен феномен от една организация, която беше създадена през 90-те години, всъщност, началото на 2000-та година, и която точно пропагандира погледът на Скопие върху историята, върху идентичността на емиграцията от географска област Македония. Тази организация получава сериозна подкрепа от Скопия, изглежда и не само от Скопия, и от други места, и от други центри, за да приема и за да да съдейства за приемането на документи на федерално равнище от законодателното събрание, от Конгреса и от Сената на Съединените щати, както и на локално, регионално равнище от отделните щати, където имаме най-голяма историческа емиграция от географска област Македония. Например в Мичиган, например в Илинойс, в Охайо. Какво се случи с тези декларации, които бяха приети? Ами, всъщност те не бяха приети. Нито една от тях не беше приета. Целта на тези декларации беше, разбира се, от една страна да се признае нещо, което Съединените щати традиционно правят. Нали? Да признаят приносът на различните общности. В случая на македонската, на общността от географска област Македония или от българска общност, или от съответно всички останалите части на света. Това, което тази организация се опита да направи чрез редица документи да вкара текстове, в които именно да се търси не само признаване на македонски език, нация, култура, но и да се търси признаване ретроактивно в период от 100 и повече години. А това за българската общност и конкретно за общността на македонските българи, на техните наследници не беше, се считаше за неприемливо, не беше приемливо. Именно за това българската общност и общността на македонските българи реагира с сериозни възражения към тези документи и всички тези документи мълчаливо или експлицитно бяха отхвърлени от американските институции. Това се случи и в щата Илиной, и в щата Мичиган. В щата Охайо всъщност беше приета една алтернативна, да го кажем, нали, прокламация на губернатора, а преди няколко дни и вече резолюция на законодателното събрание на щата, които потвърдиха и утвърдиха
ролята на македонските българи и на българската емиграция от географска област Македония за създаването на Съединените щати. На федерално равнище документи не са приети и не са приети, защото именно поради съображенията, които българската страна, македонските българи и нашите съюзници в Съединените щати, включително и съюзници, които България има сред високопоставени американски политици, конгресмени, сенатори.